Християнската църква е била изградена върху кръвта на мъчениците, смелите Божии войни, които са били готови да понесат мъчения и дори да пожертват живота си, като свидетелство за любовта си към възкръсналия Господ Иисус Христос. Чрез тези мъже и жени Бог проявил своята сила с много чудеса, доказващи истинността на християнската вяра и вдъхновяващи още много хора да се присъединят към страдащата църква. Такъв мъж бил Георги, един от най-почитаните и разпознаваеми светци на християнството. Той е защитник на народите, покровител на войниците, лечител на болните и смел застъпник за всички християни пред Божия престол. Неговият свят образ украсява стените на всяка православна църква в света, а неговите молитвени застъпничества продължават да вършат чудеса в живота на днешните християни. Чрез неговия пример той напомня на всеки вярващ за думите на Христос. Ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и да ме последва. Свети Георги, чието име на гръцки означава земеделец, е роден в Кападокия около 280 година след Христа в заможно християнско семейство. Когато Георги е бил все още малък, баща му Геронтий, офицер в римската имперска армия, бил мъченически убит заради вярата си в Христос по време на вълна от гонения от езическите римляни. Скоро след смъртта на баща му, майка му Полихрония се върнала в родината си Палестина с младия Георги в града Лида, където семейството й притежавало земя. Щом навършил пълнолетие, младият Георги, следвайки стъпките на баща си, встъпил в римската армия. Чрез упорита работа и отдаденост, Георги бързо се издигнал по ранг и в края на 20-те си години получил длъжността комит или военен командир в императорската гвардия. Той командвал 1000 мъже и е бил разположен в столицата на източната половина на империята Никомедия, където управлявал старшият император Диоклециан. Диоклециан, който управлявал от 284 до 305 година, бил отличен владетел и администратор. Той успял да изведе Римската империя от кризата на 3 век. Той стабилизирал размириците по границите на империята и обновил и разширил бюрократичната система на законодателството. За съжаление, той също така бил отговорен и за жестокото гонение на християните по време на своето управление. Подобно на императорите преди него, Диоклециан вярвал, че дължи успеха си на езическите богове. Римските императори често заповядвали населението да принася жертви на гръко-римския пантеон, за да покаже лоялност към императорския култ и държавата. Но една група в частност, християните, отказвала да участва в политеистичната култура и традиции на гръко-римския свят. По времето на Диоклециан, християнската църква вече се била развила от малка, маргинализирана секта, усмивана заради тайното си поклонение на раснат бог, до утвърдена религия с милиони последователи. Въпреки че християнството противоречало на традициите, вярванията и моралите на господстващата езическа римска култура, то продължавало да набира популярност сред народа. Това обаче в очите на императорите и мнозина езичници изглеждало като заплаха за римския начин на живот. По време на своето управление, Диоклециан развил форма на управление, наречена тетрархия, която разделяла властта в империята между 4 императори, 2 старши, наречени Августи, и техните по-млади съуправители и наследници Цезарите. Диоклециан решил да осинови един от тези млади тетрарци, Галерий, като свой син, и двамата започнали да работят в тясно сътрудничество. Твърди се,
че жестокото гонение на християните не било идея на Диоклециан, а на Галерий, който бил фанатичен езичник. Диоклециан вярвал, че лишаването на християните от административните им права ще бъде достатъчно, за да умилостиви боговете, но Галерий настоявал за по-жестоки мерки. Двамата не могли да постигнат съгласие по въпроса и за това решили да се допитат до оракула на Аполон в Дидима. Оракулът обаче обявил, че християните пречат на Аполон да говори. След като чули това, Галерий и сенатът на Никомедия настояли Диоклециан да предприеме действие. Императорът бил най-сетне убеден и през февруари 303 година бил издаден първият му едикт срещу християните. Това отбелязало началото на жестоки гонения. Декретът бил закачен по площадите на всички градове в земите на Диоклециан. Когато младият генерал Георги чул за императорския едикт, той осъзнал, че е настъпил моментът да жертва живота си за вярата си, както направил баща му преди него. Той незабавно започнал подготовка, не като земен войн, който ще срази враговете си с меч, а като християнин, който доброволно ще отдаде живота си в името на вечното Царство Божие. Той бързо се отказал от всичките си земни притежания, като ги раздал на бедните в града. След това се задълбочил в молитва, за да събере сили за това, което предстои. Рано на следващата сутрин, докато изгрявало слънцето и площадът вече бил пълен с хора, които бързали да започнат деня си, Свети Георги с бърза крачка се отправил към римския форум на Никомедия. Минувачите били шокирани, когато видели как младият уважаван генерал се приближава към таблото за известия, където бил закачен указът на императора. Той го сграбчил и се запътил право към залата във форума. Вътре император Диоклециан и неговият съимператор Галерий провеждали съвещание с сената. Вратата се разтворила с трясък и Георги нахул вътре. В залата настъпила тишина. Той застанал в средата на залата, безстрашно погледнал императора право в очите и разкъсал указа на парчета. Диоклециан бил смаян от този явен акт на съпротива от страна на своя млад генерал. Георги му бил служил вярно с години и той имал големи надежди за талантливия войн. Но Георги не спрял до тук. С твърд глас той се провъзгласил за последовател на единия Бог и Исус Христос, когото те презирали. Щом чул това, Диоклециан, изпълнен с ярост, заповядал на стражата да арестува дръзкия генерал. Той наредил да бъде хвърлен в тъмница и върху гърдите му да бъде поставен голям камък като наказание. На следващия ден Георги бил изправен пред Диоклециан, за да бъде съден за престъпленията си. Но първо императорът се опитал да го разубеди, тъй като ценял неговите таланти и постижения. Той го посъветвал да не погуби живота си на празно и го уверил, че ако остане верен на боговете, ще бъде щедро възнаграден. Диоклециан му говорил за всевъзможни почести и привилегии, които щял да получи предвид потенциала във военната му кариера. Но за Георги тези възможности нямали никаква стойност. Той бързо отвърнал, че всичките богатства на този свят не могат да се сравнят с това, което очаква онези, които следват единствения истински Бог и Исус Христос. Смелостта на светеца още повече разгневила императора, който сега се опитал да го сплаши с жестоки мъчения. Но Георги, спомняйки си страданията на Христос, неговото разпятие и възкресението му, получил кураж. Той също си припомнил думите на Спасителя, защото който иска да спаси душата си, ще я погуби, а който изгуби душата си заради мене, ще я намери. Като видял, че нищо не може да разклати решимостта на Георги, Диоклециан с разочарование наредил да бъде отведен при мъчителите.
Великият мъченик бил привързан към дървено колело, под което имало остриета и шипове. Докато мъчителите въртели колелото, тялото на Георги било разкъсвано от остриетата. Но той издържал това ужасно мъчение тихо, молейки се на Бог да му даде сила. Изведнъж всички присъстващи чули грамовен глас, който провъзгласявал: „Не се страхувай, Георги, аз съм с теб.“ Мигновено раните на светеца били чудотворно изцелени и неземна светлина го обгърнала. Като видели това, много от зрителите отхвърлили от сърцата си лъжливите богове и повярвали в Христос. Сред тях били двама генерали – Анатолий и Протолеон, които, вдъхновени от примера на Георги, застанали пред императора и заклеймили езическите богове. Диоклециан, яростен, но също така и разтревожен за влиянието им върху поданиците му и особено армията, незабавно наредил те да бъдат обезглавени. Диоклециан започнал да си мисли, че Георги вероятно използва магия и чародейство, за да извърши тези чудеса. И затова решил да го екзекутира веднъж завинаги и така да докаже пред всички, че той е този, който служи на фалшив бог. Той заповядал палачите да поставят Георги в дълбока яма, да го залеят с вода и да я напълнят с негасена вар, в която да погребат светеца. Когато варта се смеси с вода, възниква химическа реакция, която бавно разрушава и разяжда човешкото тяло. Но когато 3 дни по-късно палачите се върнали, за да открият останките на светеца, очаквайки да е напълно разграден, за техен огромен ужас открили Георги на дъното на ямата. Не само жив, но и напълно незасегнат от врящата негасена вар. И отново мнозина от присъстващите, станали свидетели на чудото, повярвали в Бога на Георги и Исус Христос. След това го накарали да носи железни обувки с нажежени гвозди, които пронизвали краката му. След това бил принуден да тича през града с тези железни обувки, докато войниците го биели. Тялото на Георги било силно насинено и прободено, но на следващия ден, когато Георги отново бил доведен пред императора, за изненада на Диоклециан, нямало никакви следи от рани по тялото му, въпреки тежките мъчения, които той претърпял. Диоклециан заповядал на светеца да му каже каква магия използва, за да оцелее. Георги отговорил, че не използва никаква магия или заклинания, а че всичко това е дело на всемилостивия Бог, за да могат още повече хора да повярват в него и да бъдат спасени. Съветниците на Диоклециан, както и Галерий, настоявали обаче, че това е акт на магия. Диоклециан, неспособен да обясни това по някакъв друг начин, бил убеден. Тогава повикали прочут и могъщ врач-чародей, известен със своите магически умения и отвари. Врачът дал на Георги 2 шишета. Първото щяло да го побърка, а второто да му отнеме живота. С мълчалива молитва на устните си, светецът се прекръстил и без страх изпил съдържанието на 2 шишета, но не пострадал по никакъв начин. На този етап вече Диоклециан и неговите подчинени все по-отчаяно търсили начин да спрат Георги да извършва още чудеса, защото все повече и повече свидетели отхвърляли езическите богове и следвали стъпките на светеца. В последен опит да убеди младия генерал да се откаже от вярата си в разпнатия бог и така да спаси живота си, Диоклециан заповядал да бъде отведен в храма на Аполон. Там отново императорът казал на Георги за всичката земна слава и богатства, които щял да получи от боговете
и от императорската власт, ако им се поклони и изгори благовония за Аполон. Но Георги твърдо отказал, спомняйки си думите на Христос: „Не си събирайте съкровища на земята, дето ги яде молец и ръжда, и дето крадци подкопават и крадат. Но събирайте си съкровища на небето, дето ни молец, ни ръжда ги яде, и дето крадци не подкопават и не крадат, защото където е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви.“ За младият генерал пътят бил ясен. Той знаел, че боговете на езичниците са фалшиви и че този, който му дава сила, е Христос. Сега той бил по-готов от всякога да върви по тесния път, който води към живота. Стоейки в средата на храма, заобиколен от статуи на множество фалшиви идоли, Георги се прекръстил, а сърцето му било насочено към Христос. Мигновенно масивната статуя на Аполон започнала да се тресе силно, счупила се и паднала на земята. Като видели това, някои от присъстващите тайно се зарадвали, а други избягали от страх. Жрецът на храма, обезумен от гняв, заповядал на войниците да заловят светеца. Сред хаоса, който последвал, Георги останал спокоен, очаквайки съдбата си. Той бил завлечен пред императора, който заповядал да бъде отведен извън стените на града и обезглавен. Светецът благодарил на Бога и поискал помощ от него, за да издържи до края по начин достоен за Христов войн. Настъпило времето за него да напусне този временен земен живот и да влезе в небесния Йерусалим, където започва истинският вечен живот. Той доброволно свел главата си под острието и с благодарствена молитва на устните си получил славния венец на мъченичеството на 23 април 303 година. В този миг небесата и земята се възрадвали, защото небесата приели светец, а човечеството получило безстрашен застъпник пред Божия престол. Само 10 години след мъченичеството на свети Георги, през 313 година след Христа, светият император Константин Велики освободил християнството от гонение с Миланския едикт. Това проправило пътя то постепенно да стане официалната религия на Римската империя за следващите 1000 години. Светите мощи на свети Георги били върнати в крайна сметка в родния му град Лида, днешен град Лод в Палестина, където свети Константин построил църква в негова чест над гроба му. Освещаването на тази църква и пренасянето на светите му мощи се отбелязват в православната църква на 3 ноември. Сградата, построена от Константин Велики, била разрушена по време на ужасните персийски нашествия на сасанидите през 614 година. По-късно, през 11 век, кръстоносците завладели района и възстановили църквата в чест на свети Георги, използвайки някои от оцелелите камъни от първоначалната постройка. Тази среща на европейците със свети Георги донесла славата му из цяла Западна Европа и Британските острови. Англичаните били толкова впечатлени от светеца, че през 14 век крал Едуард III направил свети Георги покровител на Англия. Църквата свети Георги в Лида впоследствие била разрушавана и изграждана многократно, тъй като дори мисюлманите в крайна сметка започнали да уважават светеца. Последно, през 1870 година, османците позволили на християните да построят сегашната църква, в която се намира гробът на светеца. До църквата била прикрепена джамия и така изглежда и днес.
Много хора свързват великия мъченик Георги с мит за това как убил дракон и спасил млада принцеса. Тази история произхожда от западноевропейска легенда от средновековието. Докато някои я приемат буквално, повечето предпочитат да я виждат като метафора за победата на светеца над езичеството и неговата защита на младата църква от гонение. Великомъчениче и войне Христов, Свети Георги, дай ни сила и смелост да устоим на изкушенията на нашето време.